Здравейте, любители на модата! Готови ли сте за поредното модно предизвикателство с етикет от Кутюр в ефира на Code Fashion TV? Казват, че висшата мода е земя на свобода. Върхово постижение по отношение на създаването. Една фантастична лаборатория, както по отношение на творчеството, така и по отношение на иновациите в дизайна. Днес ще се опитаме да отворим вратите и да надникнем именно в една такава фантастична лаборатория ръководена, може би, от най-големия новатор и експериментатор на нашето време. Холандската дизайнерка Айрис Ван Херпен, която създава от кутюр на границата на модата, дизайна, архитектурата, иновациите и науката. Провъзгласена като един от най-напредничавите дизайнери, Аризван Ван Херпен е родена на 5 юни 1984 г. в малкото градче Вамел. Открива модата за първи път на тавана на баба си, където намира мини-музей от дрехи и костюми, които отварят очите и за изкуството. В началото започва да изразява творческата си натура чрез рисуване, музика, свилина цигулка, но най-вече чрез танца. Учи класически балет, който преминава като тънка червена линия през цялата й кариера след това. Марката Арисван Ван Херпен дебютира на седмицата на модата в Амстердам през 2007 година с спираща дъха колекция Fragile Futurity размишления за бъдещето в света на космическите постижения. И още с първата колекция Айрис си печели репутацията на авангарден технолог, раздвижвайки границите на формата и техниката на модата. В дома на Ван Херпен вишата мода е трансформираща сила, която надхвърля границите и обединява мултидисциплинарни технологии с сложна за ръчна работа. Визионерските творения на дизайнера обединяват пионерски техники и луксозни материали, често предизвиквайки усещане за авангардно чудо. Независимо дали оформя рокля чрез електромагнитно такане или извайва такава от 3D ръчно отлята прозрачна кожа или проучва нови тъкани, създадени чрез смесване на стомана с коприна или железни стружки с смола, включвайки неочаквани материали, вариращи от зъбци на чадъри до магнити, Арис предизвиква традиционните представи за ръчната изработка за да създаде ефирни облекла, които са радикално насочени към бъдещето и същевременно са изящно женствени. За новаторския си подход и майсторството си, тя е поканена като гост член на Федерацията на Висшата мода през 2011 година. И от тогава представя колекциите си два пъти годишно по време на седмиците на Вишата мода в Париж. Всяко творение е базирано на стълбовете, върху които изцяло е стъпила марката. Природа, архитектура, изкуство и танци за най-смелия експериментатор и новатор Айрис Ван Херпен, чието име към днешна дата звучи толкова гръмко, колкото имената на нейните учители Виктор Ентроув и Александър Макуин, за мултидисциплинарния и подход към създаване на мода, днес ще си говорим с младият и много талантлив български дизайнер Димитър Милчев. А, именно той е вдъхнал а, живот на една от най-емблематичните рокли в най-новата колекция на модната къща. И а, всъщност е част от екипа направил още един емблематичен а, туалет. И двата туалета се появиха на най-грандиозното модно годишно събитие Медгала. Уини Харлоу и Кейли Стайнфилд бяха с тях, така че за мен е изключително удоволствие, че този наистина рядък български екземпляр днеска е в нашата студио. Добре дошъл, Димитър. Изключително съм щастлива, че успяхме да те хванем преди да заминеш отново за Амстердам и, и си тук днес в студиото. Тук съм за малко. Използвам възможността да съм при теб, да разкажа за целия си този опит. И да си поговорим за мода. При това от кутюр, при това мода, която е една компилация от дизайн, архитектура, наука. Технология. Технология, технология също. Той е многокомпонентно и всъщност цялото това Събирателно, всъщност висшата мода според мен е събирателната форма на всички тези неизменни от нашето ежедневие неща. Така е. И... Да. Разкажи ми обаче, нека преди да те хвърля в тази фантастична uh -huh. лаборатория а, и да ми разкажеш каква е атмосферата в а, нея на Арис Ван Херпен, интересно ми е а, как от Благоевград отиде в Лондон, а, след което изведнъж се озова в Амстердам и а, чрез туалетите на Арис Ван Херпен на Червения клим на Мед Гала 2021. Ами как се случва? Историята е изключително интересна, защото още от малък някак аз винаги съм имал умението да рисувам изключително добре. Да, обаче аз произхождам от семейство на стоматолози. Uh -huh. И съответно има един, имало един такъв натиск да. Да продължиш професията. Да, именно. Обаче аз реших да бъда смел и да кажа не и да предпочита модът. Всъщност аз 2018 -та записвам университет в Брайтън в Англия, а, при което а, изкарвам няколко години там, след това се случва COVID, взимам си почивка, защото то просто нямаше смисъл. Ударни от пандемията, ние не можехме да учим а, пряко. И, да, мода не се прави и, онлайн. Не става, каквото и да говорим, просто не става. Не го ли пипнеш, не, не го ли видиш от първо лице от близко? Няма как да бъде преподаден материала така, както той би следвало да бъде. Затова аз, това аз а, реших, макар и с малко риск, а, взех си една година почивка и съответно кандидатствах за стаж, защото не можех да се оставя без да правя нищо. А, и кандидатствах за стаж именно при Айрис и станаха така нещата, че тя ме взе и бях одобрен. Всъщност интересното при този стаж е, че тя ежегодно ежегодно. Има отворен кастинг, който е отворен за кандидати от целия свят. За млади таланти. Точно така. А... И е много лесно, когато имаш умения, когато имаш въображение, може би при нея това е най-важното въображението, да няма лимити и граници. Според мен, портфолиото е ключово, защото, всъщност, в резултат на това, че имаше COVID, то още има да, но а, много от останалите брендове спряха да наемат стажанти което направи така, че всички останали стажанти да бъдат концентрирани върху останалите брандове, които, всъщност, продължиха да взимат стажанти. И бройката на кандидатствалите за моя стаж беше 500 човек. Около 500 човек. Влезнахме само 15. И колко останахте? Защото е много... Да, да, само 15 човека, в... реално, бяхме влезли в този стаж. И това беше един огромен комплимент за мен, защото а, моя идол Всъщност е видял всички от тези неща, които според мен са специални и получих едно одобрение от него имах възможността да се уча от него преко лице. Казваш моят идол. Кога стана твой идол Айрес Ван Херпен? Кога чу У, за първи път а, името й? Името й чух първо, а, може би, когато бях на 11 години. Всъщност, моят любим дизайнер Александър Маккуин. За тя, е е тя е негова ученичка. Тя и е негова ученичка. Нека да кажем, навташ, че Александър Макуин не е имал а, образование не, специално. Не. Така че важното е да имаш талант, Точно. вдъхновение и да нямаш граници. Изключително опит. Значи, той е практикувал при учители от савил Роу в Лондон. Това Точно са най-добрите тейлери в Лондон. Мъжки костюми? Точно така. Той е перфекционист в това. Може много. И всъщност това му позволява, може би да се развие до такава степен, и Айрис всъщност а, тя е стъжувала при него да. в собствения си, си университетски път и така нататък и така нататък което и е, а, според мен, разширило кръгозора на това какво е възможно, учейки се от корифея в а, да. модната индустрия. А, и така. Каква е обстановката в ателието? И като ти се отворят вратите на тази научна лаборатория, според мен то даже не е и ателие, то е а, лаборатория. Ти така ли го усещаш? Каква е обстановката в тази научна лаборатория? Ами изключително интересно е, защото там наистина се случват много процеси, които ако хората разберат всъщност какво се случва, те не биха непременно го свързали с мода и модния дизайн. Там има изключително много технологични и химични процеси. А, започваме от илюстриране иллюстриране на компютър, през прияване на силикон, през изразмен с лазер, през 3D принтиране. Всички тези неща са неизменна част от бранда на Iris и тя за, за това и продължава и, и да ги а, прави и с, с, респективно култивира. И ви учи и вас. Точно така. И ни учи от нас, което точно за нас това е най-големия комплимент и плюс, че имаме възможността да сме там и да имаме пряк контакт с нея. Тя е изключително земна, изключително а, прибрана. прибрана, много. Няма, не, няма го това. Шоу-оф. Няма. Не, въобще. Не, изобщо, не е show -off. Не. изобщо не е шоу Тя знае коя е, да. но. Uh, не е изгубила човечността в себе си и... Здрава стъпила на земята. Точно така. Осъзнава, че може би е и това, което е, благодарение на още хора, а не е само единствено тя. Със сигурност подобни колекции със сигурност се нуждаят от сериозен екип. Аз знам, че този каштелизон, с който Уи Харло се появи на Мед Гала е правен Мирология. от екип. Точно Технология. Така. Разкажи ми за този кащаризатор. О, Технология беше изключително интересен експеримент. Той започна като експеримент, защото а, всъщност това, което се случи, Айрис се прибра от а, екскурзия. Беше намерила Рапани от вулканичен остров, при което и хресах формата, след което тя ни каза да ги пресъздадем на компютър. Ние съответно го направихме. При което всъщност самия костюм самия гащеризон. Той е изработен от а, полиестерна а, органза, която е разтеглива. Така. Оттам сетне тези компютърни форми, които са иззети, те се превръщат в а, форма, която след това би могъл да отлееш каквото и да е върху нея. Тоест .е. се превръщат като една отливка. И това е интересното е, че тя превръща Вдъхновява се от нещо и веднага се умява как да го приложи на практика в модата. Което не е толкова лесно, държа да отбележа. И а, за аерология най-интересното е, че всъщност какво представлява аутфита? Всички от тези детайли, които ги виждаме по а, а, гъщеризона, всъщност пред, а, представ, представляват втечнен силикон, който е пигментиран и след това втвърден. Всички тези деталчета са ръчно пришити от мен и останалите хора от моя екип върху гъщерзон, което отне изключително много. време. Колко часа трудно. Ами за това, може би, че бяхме събрано заедно от 3-4 човека, може би 400-450 часа. Гордо. Но. Пак казвам, това е единство... този отвит се случи а, толкова бързо единствено и благодарение на това, че бяхме няколко човека на него. Иначе беше непосилна задача, за когото и да е, сам по себе си. Разкажи ми за роклята също емблематична. Тя стои мисля, че е начало на тази колекция, вдъхновена от морското дъно, а, с която Хели Стейнфилд всъщност се появи. Магнитосфера магнитосфера. магнитосфера да. Точно така. Тя е страхотна. А, ти. Изцяло. Uh -huh. Си бил върху нея, си правил да. тази рокля от парчето... От 0 до, 100. От 0 до... Да. Разкажи ми малко до за тази е рокля. Така. Магнитосфера всъщност, тя е в колаборация с един артист, който прави изделия от хартия. Той се казва Роган Браун. Това е важно да го споменем. Значи Айрис и Роган, те заедно измислят ам, един файл, който съответно ми го предават на мен. Аз съответно го правя като инспирация, Чертая всичко, всеки един детайл максимално добре на компютър, с определени рестриции и изисквания, защото компютизирането на тези неща е, всъщност е изключително сложен процес, а, при което, за да бъде максимално детайлен и точен а, като изрезка, той се изрезва на лазер. Подготвям фабричната манипулация на плата, който ми е подаден от Ерис, защото все пак идете не ни, тя не. решава с какво да работим и само може да предложим някои неща, които... Или Тя... се приемат, или да. се отвърлят. Естествено, като всеки един голям дизайнер. Та да, така не. А, и съответно, тези неща се изрезват на лазер. Роклите се състои от общо 24 панела. Много важно. Всеки един от панелите, след като се изреже от лазер, за да е максимално точен и прецизен, а, се пришива към биоразградима дантела. Да, тя е, тя е на един много панел. Много, да, много, много важно. Правенето на един панел отнема 3 часа. Значи, общо 24-те панела, само да се направят като такива, каквито ги виждаме, отнема 72 часа. Което, нали, а, и след това всички хор. детайли от тази рокля? Всички детайли, всъщност, и там идва най-трудно, и там идва основно, моята роля. Това, аз да ги зашия. Всичко се шие на ръка ти не можеш да си представиш какъв труд, воля, колко търпение се изисква цялото това нещо, за да го постигнеш. Значи, има хора, които ще си кажат, еми дама то какво. Ами не е така, защото нещата не трябва да ги приемаме за даденост. Те са изключително важни като последователност и са много по-сложни от това, което всъщност изглеждат отстрани. И точно на мен ми отне Цялата рокля може би да я сгуби, може би и отне, може би 5-6 дни. Като работно време говорим 9 часа сутринта, 3 часа през нощта. Това е работното ми време в Айрис. И Има някои хора, които м някак не приемат модата като нещо сериозно. Ами, аз бих искал да задам въпроса как тогава тези неща се случват от 9 до 3 часа през нощта. А, а Сериозен къртовски труд. Сериозни, точно така. Говорим за висшата мода. Това е висша да. мода, да. Да, да, висша мода. И тези рокли, да, този къщеризон, тази рокля, с която се появиха звезди на Мед специално за тях ли ги правихте или просто бяха харесани от Всъщност, а, колекцията? Това е най-интересна част, защото ние работим по колекцията, ние работим по колекцията, може би 6 месеца, и заведнъж тя излиза наяве. Тя излезе на 5 юли, това няма да го забравя, 5 юли, Медгалата е първата седмица на септември. Така че това са едни и два месеца а, пауза, в които а, се завъртаха най-различни имена в това кой да бъде съответно облечен от тези неща, подбрани от Айрис, на Медгалата. А, стана така, че тя се изправила на Хейли Стайнфилд и Уини Харло, именно. Да, аз също, че този къщализон изключително много приличаше на Уини Харлоу. Просто беше създаден за нея, да, защото това мен. черно и бяло и нейната кожа, са видили го, просто беше продължение тя Някакси тя е на идеята. Красива, тя е много грациозна, да, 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 да. Всъщност колекцията Earthrise, тя е изключително интересна, за това, че включва изключително много компоненти и техники в нея а, и именно за това... Ръчна работа много и много технология. Много ръчна работа, много технологии. Всичко, тази колекция беше всичко, всичко, значи Айрис до сега не е имала такава колекция, в която толкова много техники да е инкорпори, инкорпорирана наведнъж. А, и всъщност за това я прави толкова интересна. Лесно ли е да се работи с нея? Ами, лесно е само да кажа преди това, че всъщност аз имам участие върху общо 6 от, ага, Ого, Да, от 19-те произведения този сезон Earth произведения. Да, имам участие 6, art. просто нали, 2 стана така, че добиха публичност, известност, както и да е. Ами, работи се... Ам... Лесно се работи. Не бих могъл да кажа, че съм се справил пред някаква трудност, защото тя е изключително разбрана. Сега има един момент, че ако тя не те харесва като човек, малко, нали, изоставаш а, назад в редиците. Много е важно дали тя ще харесва като човек. Дали като е... енергия. Точно така. Отдаденост. Аз предполагам, че и тя това е видяла в мен. А, освен таланта ми, моята отдаденост, моето търпение, моята дисциплина и всички тези неща допринасят а, за Айрис, може би да открои кой от кой всъщност става и може наистина и би могла тя самата да му възложи по-сериозните задачи. Какво успяваш да си откраднеш от нея като занаят, като... или съвет, който ти е дала? О, ами аз съм откраднала изключително много неща. Няма да лъжа. Тя ми е дала много. Продължава да ми дава. А... Може би най-ценното е това, че преди да отида там, някак не бях толкова самоуверен, и всъщност, отивайки там, тя ми показа, че наистина мога, и че трябва да има това самочувствие, което трябва да има, което би а, следвало да има един дизайнер, защото а, нещата стават с много, много усилия, много знания и а, с години постоянства. Повече на тази млада възраст и си научи този сериозен комплимент. урок. това е най-големият комплимент, защото аз, в крайна сметка, аз съм на 23 години. Аз дори още не съм завършил. И всъщност се случва така, че аз имам възможността да, да участвам с... в а, произведения, които са от световен ранг и покоряват световни сцени на модата. и. Просто и ми е си мило си и съм изключително благодарен за моето време там. Всъщност, за разлика от всички други колекции, които идват и си отиват, колекциите на Iris а, остават а, в портфолиото и а, ако влезеш в а, сайта, ще видиш една, едни от най-старите до най-новите колекции, защото те наистина са а, произведения на изкуството. М, да, ти не можеш да ги сложиш, тя има и линия ready to wear, М -м -м, а, но изцяло е концентрирана върху висшата мода. Точно Това така. ли е големият артист? Това е големият артист, защото отново казвам, всъщност висшата мода е средата, в която изкуството, технологията и науката намират среща. Висшата мода е концентрирана върху традиционния крафтсменшип с комбиниране на иновации и всъщност така се получават нещата, които виждаме ежедневно. Това е и модата, това е всъщност жанра мода, който продължава да движи модата, защото виждаме как компоненти от висшата мода, на леко биват да, леко по-долните е. слоеве. Да. Така. И всъщност това е идеята. Но а, наистина е място, където един артист и човек на изкуството би могъл да се изрази свободно, било то по политическа тема, било то по каквато и, и другата е благодаря ти, че беше днес наш гост и благодаря, благодаря ти, че аз. с твоя участие успяхме да разкажем една наистина интересна история за новаторите и провокаторите в мота. Пожелавам ти много успехи и а, пожелавам а, следващия път, като си ни гост, да говорим за твоя изцяло твоя лична колекция с а, твоето име. На благодаря, нея. Пепа. На мен това ми е най-голямата цел всъщност да имам свой собствен откочир бранд чието компоненти да бъдат транскрибирани в Ready to Wear и пред Апортето модата, която ще бъде продавана. Пожелавам ти го съвсем скоро. Не спирай да мечтаеш, защото ние харесваме пък резултатите на твоите мечти и ще продължаваме да ги разказваме Благодаря. пред Благодаря. нашата публика. Ще продължаваме да разказваме и още много модни истории. Просто ни следвайте в ефира на Code Fashion TV. До скоро!